Здравей! Благодаря ти много, че ми се довери. В това видео ще ти покажа 3 от моите любими упражнения за развиване на мускулите на дупето, така наречените глутеуси. Ако искаш да имаш здрави мускули на тазовото дъно, трябва да имаш стегнато дупе. Така, най-добре е, ако имаш възможност да ползваш тежест, но ако нямаш, пробвай упражненията без тежести и след това лека по лека добави и такива. Първото упражнение – мидички с тежести. Лягаме на една страна. Трябва да имаме тук прав ъгъл между бедрата и торса. Петите са прибрани назад. Тежестта ще я сложа ето тук от горната страна на бедрото. И много важно нещо, внимавай, когато си застанала тук, гръдния кош да не е отпуснат надолу, все едно сме на плажа, а да е тук горе. Гръдния кош е прибран, т.е. да не изпъчваш гърдите напред. И с издишване повдигам целия крак нагоре, бавно и контролирано и леко задържам горе. 1, 2 задържам, прибирам. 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 Нагоре-долу по 10-12 повторения на крак. Нали, хубаво е да има някаква тежест, така че все пак да се усети наистина съпротивлението и да кажем някъде на 10 до 12 повече да не може да се направят. Ако можеш да направиш още повторения, това означава, че най-вероятно тежестта ти е лека и съответно е препоръчително да вземеш някаква по-голяма тежест. Правим същото и на другата страна. Прав ъгъл. Тук гръдния кош е хубаво високо и с издишване и двете стъпала са в контрашпиц. Внимаваш гръдния кош да е високо и да не изпъчваш гърдите напред. Нали? Надявам се, че го усещаш вече това упражнение. Така, за следващото упражнение е хубаво да имаш или тежести, които можеш да сложиш на краката, или ето такава тежест, която аз мога да сложа между стъпалата, или може да помолиш някой да ти съдейства и да сложите тежестта. Една идея по-назад заставаш на постелката. От позицията на 4 крака първо си помагам да хвана тежестта с стъпалата по този начин. И от тук лягам напред, коленете са разтворени, а стъпалата са събрани. Внимавам отново да не натискам с гърдите към земята. Гръдния кош е високо, ръцете са тук, може и да подпреш, ако искаш, главата на ръцете. И с издишване натискам с дупето надолу и повдигам колене. 1, 2 задържам, пускам. Пускам. Аз в случая го правя с 5 кг, но имай предвид, че е трудно, може би в началото да го пробваш без тежест упражнението и след това може да добавиш и тежест. Отново правим по 10 повторения. Супер любимо упражнение ми е това за дупе. Ако ти убива на пубисната кост или на така наречената срамна кост, може да си сложиш някаква мека възглавничка, ако си по-слабичка и ти убива и постелката ти е тънка, моята постелка е дебела, ако е тънка постелката, сложи си нещо мекичко отдолу. За третото ми любимо упражнение ти препоръчвам да си сложиш тежести на краката. Вариант 1, вариант 2 по някакъв начин, нали, с някаква тежест да го направиш, или може и с ластик. Тоест, тук до мен, ако има една шведска стена или радиатор, на който мога да вържа ластик, мога да изпълнявам упражнението и с ластик. От позицията на 4 крака изпъвам, в случая съм с ляв крак, разтварям крака настрани, прибирам. Бавно и контролирано, като се старая да има
максимален голям обхват в движението и в двете посоки. И тук хубаво, даже леко се усуквам. И тук. И отново правите 10 повторения. Стъпалото, което е на крака във въздуха, е в контрашпиц. И след това правиш същото нещо и на другата страна с другия крак. Тук издишвам, прибирам, дишвам. Ще се радвам да ми пишеш долу в коментарите дали усети упражненията в дупето. А ако имаш нужда от цялостна грижа за възстановяване на мускулите на тазовото дъно, виж на нашия сайт Мама Сън в секция програми. Програмата Секси дупе здрав таз, която продължава само 4 седмици и ти обещавам, че ще имаш много добри резултати. Не само, че ще възстановиш силата на мускулите на тазовото дъно и ще спреш с неконтролируемото изпускане на урина, но също така ти обещавам и по-добро усещане по време на интимен контакт.